Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV. Напрежението е много голямо, за да може това нещо да не ми се стовари от главата. Старая се да не мърдам. Здравейте, добре дошли. Много ми е приятно. Чакайте да не се разсмея само, защото стане скандално. Тук сме с Диги и с Таки и ще обсъждаме какви са разликите между Sleep, Hibernate, Shutdown и комбинации от двете. Привет, момчета. Не мога да мърдам. Привет, колонка и no thanks. Ама дали не ги правя нещата? Да бе, човек. Няма грижи. Но да, тук сме се събрали. Освен за балансираме колонката на No Thanks, също така да си говорим за Sleep, срещу Hibernate и срещу Shutdown и комбинацията от тях. И, значи, първоначално то просто има един Shutdown бутон. Значи, компютър, който освен за красота, той бутон е и за да си впускаме и изключваме компютъра. Окей, това е едно на ръка. Но, освен да има състояние включен компютър или пък изключен компютър, имаме състояние на заспал компютър или пък на хибернираш компютър. В смисъл не заспава като бяла мечка, но така, нали, по-закратко. И сега, в този сегмент ще се опитаме да ви обясним какви са тези неща, ако все още не знаете, и да си кажем личните мнения за тези режими и кой използваме и кой вие бихте искали да използвате и така нататък. Нали, кой е най-ефикасен, едва ли, кой е удобен за вашия конкретен случай, защото няма най-удобен, просто има за конкретния случай добро решение. И така, но, нали, както казах, първото състояние на компютъра е включено. Сериозно? Да, брат. Второто е изключено. Обаче все пак, има някои неща, които са включени в компютъра, докато той все пак е изключен. Значи това не прави никаква лойка, но има неща, които са включени в компютъра, докато той е изключен. Като именно One картата, едно от нещата. Защото има нещо наречено Wake on One. Има и някакви други неща, които са вече дори и сървърни и така нататък, са доста котини. Има и Boot on One. Boot on One, да. Някой е... Как се казваше? Нещо с N започваше. Има го да. Net bias. Anyway. Има, нали, изключено, има и сън. Като съня по-скоро изключва монитора и го прави такъв един да е оранжев, нали, с оранжево светещата лампичка, която сигурно всеки знае. Че за момент си представя как целият ми монитор става оранжев. Да, човек е така. В смисъл, ти му цъкаш слип и монитор обаче става оранжев. И става, да. Но да, малката лампичка обикновено става оранжева. Да, ето го и safe to turn off your computer. Дали ще успея да... Да балансираш до края на сегмента. Еми, що не е. Нали не е много дълъг този сегмент? Не знам, човек. Добре. Anyway, но да, в слипа, нещата, които стават пуснати, знаеш ли да ги кои са? Когато се слипнеш компютъра. Идеята е, че когато се слипнеш компютъра, нещо, което правиш, става запазено в RAM-та обаче, не в твърдия диск, което значи, че в общия случай, ако изведнъж спре пауъра, информацията ще бъде загубена, която не е запазена на твърдия диск. Точно така, защото RAM-та е, на английски се нарича volatile memory, което едва ли не е... Знаеш как се превежда? Не мога да преведа по най-точния начин, поне в момента. Да, нали. Абе, някаква като място критично едва ли, което като се изключи тока и то просто се изтрива и става само с нулички и това е. Но тъй като памет, реално тя не работи без да има електричество подадено по нея. Точно, да. Това е наистина доброто обяснение. И така, но тя е супер бърза. Значи тя е в много пъти по-бърза дори от модерните SSD-та и от най-модерните SSD-та и от всичко, което може да си представите. Много по-бърза. И затова, когато си уекнете компютъра, когато е бил слипнат, той се пуска толкова бързо, нали? Мониторите светват и няма грижи и продължавате от там, реално, когато е откъдето сте оставили по-рано. В Sleep Mode компютъра, освен това и консумацията му на електричество изключително намалена. В Sleep Mode, да. Ще кажеш, да. Аз това казах. Sleep Mode, кажа. Аз чух Safe Mode. Safe, да. Да. Anyway, да. Няма значение. Консумацията му е много по-намалена. Малко ме притесняваш, бац. Всичко е наред. Okay. Нищо няма, нали? Добре. Е удароустойчиво. Горе-долу. Само едно нещо трябва да добавим за Sleep Mode, което аз лично съвсем, т.е. днес научих, като четох преди малко за това е, че в лаптопите, защото това все пак е нещо, което главно ползваме на лаптоп, когато бъде слипнат лаптопа, сега когато Стати каже разликата между Sleep и Hibernate, но ако батерията тръгне да свършва, когато батерията удари критическо ниво на това, че нали, свършва, няма да има, тогава Sleep-а автоматично запазва това нещо, което трябва да бъде в RAM-та на твърдия диск и стига да няма някакъв друг проблем, както казах, изведнъж да спре тока, то само ще се опита. Това е Sleep Hibernate, нещо, което съвсем наскоро си сложих ясна лаптопа, но сега ще стигнем и до там. И да, точно, Hibernate, която е новата думичка. Мисля, тя не е толкова нова, но я има и нея. Зимен сън. Да, това вече е зимен сън. Не, то Hibernate си го има от
от едно време. Еми, от XP едва ли не, мисля, че. Да, мисля, в 9.8 май го нямаше или в 2000, да, не съм сигурен в тия, обаче. Да, ти, да, в XP си сигурен. В XP го имаш, да, то беше на шатдаун екранчето. Което може би мисля, че може да видим. Да, се казваше Stand By май. Едното е стилброто, беше едно жълтичко такова копченце, Stand By. Възможно. Не, имаш и Hibernate, обаче мисля, че трябва да го пуснеш. Той сега трябва да го пуснеш на Windows 10, между другото, което мисля да е един от другите клипове, но както и да. Отиваме off topic. Какво прави Hibernate? Hibernate, както каза, това, което е било в RAM-та, ако имате примерно 8 GB RAM и ако се слипнете компютъра, той веднага се пуска, защото RAM-та е бърза. Но затова ви трябва да ви е пуснат компютъра. И ако е настолен компютър, не можете да го изключвате от контакта и после да продължите да правите това, което сте правили по-рано. Но когато го Hibernate-нете, нещата, които са в тези 8 гигабайта RAM, отиват на твърдия ви диск или пък на SSD-то. Нали, по-добре да го правите, ако сте с SSD, защото то е бързичко. Горе-долу за 8 гигабайта бързо ще ги такова. И в момента, в който хайбернетните, всичко от RAM-та отиват там. И когато пуснете компютъра си, всичко от там, от хард диска ви, обратно се връща в RAM-та и се връщате отново директно в екшена и всичките ви документи, игри, браузъра ви, кои сте затворили, някакви там чатове и така нататък, програми, които използвате, да, всичко, всичко се връща, нали, точно за същия му вид. Готиното е, нали, обаче, че реално като пуснете Hibernate, компютъра ви се изключва изцяло. Тоест, да, не харчите абсолютно никакъв ток. Тоест, ако имате лаптоп, нали, батерията му спира да се изтощава. Да, спира да се използва. В sleep мода се харчи дори минимално. Да, дори минимално. Значи моят лаптоп издържа по 5-6 часа някъде, когато е пуснат. Mm-hmm. И пълно си браузвам, не нещо активно. Това лаптоп, между другото, държи много време. Да, това сме го обсъждали, че... Но когато съм го слипнал, издържа примерно 2-3 дни слип и после му умира батерията. Mm-hmm, mm-hmm. И аз, ако го забравя за една седмица, да кажем, не ми се налага да го използвам и ми се губи всичко. Аз имам там отворени доста неща, които се дразнят да се губят. И затова направих точно тази схема Digi, където е Sleep с Hibernate, което едва ли не е петият вид. Да. Нали, точно когато почна да ти свърша батерията, каква той се хибернира автоматично. Мечката, ако спи, това е, зимя съм. Еми да, зимя съм. Тя си слипва. Ясно. Слипва си, бе, човек. Според мен е хибернира, зимя съм. Хибернира. Не, хибернирането е зимния сън, обаче тази не спи зимен сън. Тя е стипнал. Ако за тези от вас, които не са разбрали, разликата между shutdown и Hibernate е, че реално Hibernate ви пази нещата, когато го включите компютъра след това, тези неща, които сте ги използвали преди го Hibernate, те се пускат. Примерно пуснали сте си програми, игри, работи, нещо, цък-цък-цък, те се пускат автоматично след това. Докато при shutdown, нали, като го включите наново, трябва да си го пуснете. Някой ми е седнал на компютъра оттатък и пише в чат. Не е вярно, ти пишеш, братле. Така е. Да. В Gplay има една много нова технология, която е много тайна и тя е, че може да се пише на една специална клавиатура с мозъка си, но аз в момента пиша с колонката си пиша. Да, защото хората се чудят кога го пишеш това и аз такъв гледам, че нещо ме тагва тук, пишат. What? Anyway. Да, Sleep Hibernate е доста готино, нали, когато почне да ви пада батерията, то се случва това. Обаче, забравяш лаптопа си в шанта. Обаче, за да пуснете Hibernate, ако сте с SSD, това е доста голяма жертва, която трябва да направите. Едва ли не sacrifice, защото ако имате 8 GB RAM, представете си, или не дай си Боже повече, трябва да отделите място на хард диска си, което е толкова, 8 GB. Да, и това място, което не можете да използвате никога. Нали, не е като да не можете да пуснете, да цъкнете Hibernate, нали, да, и тогава да имаш да е свободни. Да, и тогава да трябва да имаш свободни, ти просто трябва да ги заделиш и да пуснеш там Hibernate и така нататък. System Reserved. Да, System Reserved, точно. Да. Резервиране от системата, които не можете да използвате. И ако имате 120 GB SSD, изведнъж то става 112. Да, или пък ако имате още по-малко, става още по-тежко. Да. Демек, нали, това е нещо, което трябва да имате в предвид, ако искате да пускате това нещо. Но не бих ви препоръчал, ако имате само хард диск, да използвате Hibernate. Но както и да, it's now safe to turn off your computer. Добрия стар надпис. Добрия стар надпис, да. Аз не съм го виждал от години. Много години. Mm-hmm. Та така, ако имате SSD, е окей да използвате и двете. Ако... А помните ли това? Да, в Windows 9.8 имаше само Sleep. Наскоро слушах звуците, бях си пуснал от всичките Windows и всеки стартъп саунд и се върнах много. А звука за грешката от тея беше някакво супер планиращо, само като чуеш си. Да. А той не беше даже от бипъра на дъното? Или това беше 9.8? Това е, ако не си вързал колонки и имаш бипър на дъното, да, и тогава е супер скандал. Или така наречения Sound Blaster.
Sound Blaster. Така също му викаха на бипа на дълно. То сега има Creative аудиокарти, които се казват така. То, те са от доста време всъщност. То Sound Blaster, примерно преди много-много години, още когато беше 9.5, можеше да си пускаш някаква музика на него, но то не пускаше като стандартна музика, само някакви тонове. Беше много скандал. То едва ли не като MIDI такова, нещо може такова, да възпроизвежда някакви 32 тона или 16 тона. Някакво такова. Нещо и ти си композираш нещо. Много се връщаме. Но да, кога бихте използвали Sleep и кога бихте използвали Hibernate, например? Това е един от въпросите, които хората биха си задавали сега. Значи аз примерно, защото аз казвам от гледна точка на личните си неща, които използвам, ако в работата си свършиш това. Ти ли трябва да? Не, стига. В работата ми много често си ползвам Sleep-а на лаптопа, защото трябва ми всичко трябва да стане много бързо, това искам да го отворя, да го таковам, използвам Sleep. Примерно на столния ми компютър вкъщи изобщо нито Sleep използвам, нито Hibernate. Ясно. И цяло го включвам и го изключвам, защото примерно като се прибера от работа, знам, че ще го ползвам компютъра да яди колко си часа, после си лягам и после той цял ден няма да работи, защото аз няма да го ползвам. Но това е моето, спрямо моето лично ползване, нали? Всеки си го ползва. И скоро не знам диги да кажеш. Добре, реално, откакто примерно преди 2 години си апгрейднах всичките девайси, т.е. лаптоп и компютъра с SSD, Hibernate буквално не съм го ползвал като опция. Вкъщи като прикладчето, буквално всеки път компютъра си го изключвам, когато не го ползвам, защото се бутва за около 5-6 секунди, което не е никакъв проблем. И не пазя някакви специални неща. Не пазя примерно хром табове, които да са ми важни. Не пазя, нали, документите, ще съм ги сейвнал така или иначе. Не искам да се отварят автоматично. В лаптопа, например, него също го изключвам винаги. Също се седи и се бутва доста бързо, освен когато съм в примерно университета на лекции. Да. Тогава между лекциите го слейпвам, защото стартъп програмите да не ги чакам да се отворят отново. Отново не е толкова важно за информацията, колкото за скоростта и за удобството. Да, точно слип е нещо вече съвсем стандартно при лаптопите. А при мен малко беше по-тежък случай. Значи, като си взех лаптопа и първо само го хайбернетвах, защото веднага като го взех и му сложих SSD и го хайбернетвах и то пак беше, нали, за 5-6 секунди. Тогава имах още 2 гигабайта RAM и не беше толкова много. Да, сега беше по-тегаво, но... Да, имаш по-малко RAM, окей. Да, е по-бърз Hibernate, защото това е огромен файл, който се трансферва. Anyway, и после почнах да използвам Sleep на лаптопа и беше готино. Докато не почна този лаптоп, ако му свърши батерията, почнах да се дразна, че си губа нещата, които са отворени. Те са примерно няколко чата в Skype, които са ми важни, примерно. Или пък нещо там, нали, то го има някъде, но да си навигирам до директорията, да стигна до там и да отворя този файл, който искам да променя или пък има нещо важно и много се дразна на някакви такива неща. Искам, ако нещо ми трябва, да се отворя и да го видя. Да, там. И така, и пуснах Sleep с Hibernate, нали, това, което говорихме, което май вече е стандартно в Мисля, че в Windows 10 е автоматично в Sleep, като включено, като опция. Найс. Nice. Окей, да, което е доста готино. Нямам на лаптопа 10 инча отговор със сигурност. Да, ясно. Само едно много кратко пояснение, може би го споменахме преди малко, но за Hibernate е много важно да се има предвид, че понеже RAM-та е много по-бързата памет, тя е ботълнекната от скоростта на хард диск. Което значи, че ако е хард драйв ще е значително по-бавно, но между SSD и SSD има огромна разлика. Например, по-бавните SSD-та спокойно ще се спръмнат 200 мегабайта в секунда, което може да сметнете ако 8 гигабайта. Колко секунди ще отнеме. Друго и да са примерно в последните, примерно в последната бях гледал в новия MacBook, беше 950 мегабайта в секунда. Да, M.2-тата си ги правят. Което реално е огромна, разликата е огромна, затова е важно, ако планирате да използвате Hibernate, може да направите някаква програма, като Crystal Disk, например, да видите каква е скоростта на диска, защото там е ботълнека на това колко време ще отнеме Hibernate. Crystal Disk и AS, SSD Benchmark, това са общо 300. ASSD Benchmark. Това е което аз ползвам, а ти викаш Crystal Disk и двете са файн. Но anyway, в компютъра ми вкъщи, там пък значи той работи винаги, а само през нощта, когато спя, го пускам на Sleep, за да може когато се събудя, още сънен такъв, да мога да му цъкна спейса и нещата, които са били по-рано да излезнат. Нали, някоя игра, която съм играл, something. Да. Но през останалото време е пуснат, за да мога да се ремоутвам в него, защото това е нещо важно. Нали. И не го изключвам през деня, а през нощта е само Sleep. При всички положения обаче, доколкото разбрах, нито аз, нито някой от вас използва отдавна забравеният wallpaper. Кой wallpaper? Извинявам се. Wallpaper. Кой wallpaper? Какъв wallpaper е? Добре, излезем думата от главата. Това
което се пускаше едни картинки, когато спи. А, така. Скринсейвър, който, примерно, като бях малък, имаше едно лабиринтче много яко в Windows 9.5. Да. Това ми беше най-любимото. Лабиринтчето и пайповете даха много ефени. Пайповете спомням, ги резках само примерно, такъв, за да видя как ще мине всеки път. Аз спомням как аз имах примерно 9.5 и мой съученик имаше 9.8 и неговите скринсейвъри бяха супер яки. Много по-яки. И викаме, искам аз да са 9.8 само за скринсейвър. Но днешно време положи скринсейвър, където иде, както иде. Просто вече на ферата, в която няма смисъл, защото или ще го слипнеш, или ще го шатдаунеш, или ще бъде бързо. Или пък не са достатъчно добри, че да не се налага от скринсейвера, защото скринсейвера беше пуснат като опция и имплементиран. Да, точно за скиертицата, защото там ако остане една и съща картина за много време, тези пиксели се бърнват, така нещото изгаряне. Примерно, ако таскбара ви винаги е пуснат отдолу, когато си угасите компютъра и монитора, то таскбар може да остане. Сега ще дам много прост пример. Едно време телевизорите изгаряше лого, логото, примерно на канал 1 или на това, и изгаряше, после сменяте друг канал и то ви остава това на телевизията. Старото лого, да. На най-гледания канал. И примерно сега поставата на монитора Gplay TV. Но да, сменяме и се остава сега Gplay TV. Да. Еми, що го екстра, дай да го правим. Оставяме този телевизор така 3 години, за да се случи това потенциално. Не се знае. Но да. Това ли е всичко, което имаме да казваме? Ами, мисля, че това е, но като цяло, ако бързо, нали, ако минавате от класна стая в класна стая, или на някоя кафе си сменяте масата или някакво такова, или пък сте на работа, искате да отидете от едната офис сграда до другата офис сграда и така нататък, най-добре да използвате Sleep. Но когато примерно ще пътувате до морето, да кажем, или някъде другаде, или пък за през нощта, можете да използвате Hibernate. Нали? Това е само предположение, че искате, когато си пуснете компютъра, файловете и нещата, по които сте работили по-рано, да са запазени и да се възстановят във вида, в който сте ги оставили по-рано. Нали? И така, че това е като цяло за сега. Надявам се да сме били полезни по някакъв начин и да сте разбрали нещо ново и какви са тези неща, Sleep, Hibernate, що се пускат автоматично и така нататък, какво се случва реално зад кулисите на операционните системи. А за скринсейверите, между другото, аз имам просто. Имам един много легендарен скринсейвер, т.е. за него са митове, защото на лаптопа ми съм с Linux и там има някакви дефолтни скринсейвери, които са хиляди. И всеки път, когато си отворя лаптопа, нали, той е слипнат, но той преди да се слипне си пуска скринсейвера просто. Да, и като го уейкнеш, и като го уейкна, той свърви скринсейвера и е някаква супер скандална всеки път, защото са някакви рандом генерирани такива и what the fuck. Да, наистина, да. Неговите скринсейвери. И всеки път, когато си отворя лаптопа, е филма да видим какъв скринсейвер е избрал сега и колко е. Нали, филмиращи такъв трипи. Добре. Да се насочваме към CS, викам аз. Ами, мисля, че не е CS сега, защото сега е така, интервюто с Слави от Bandai Namco. И след това е CS. След това е CS. Да, добре. Че... Еми, добре, уважаеми зрители, останете с програмата на Gplay TV, продължаваме с интервюто с Слави и след това CS и още много интересни неща в ефира на Gplay TV. И тази колонка от главата на котството.